Здравейте всички, които ме гледате, здравейте всички, които ме гледате, ако сте ме чули. Аз съм Одака БГ и това е първият епизод на Цветя срещу зомбита. Нещо стой тук. Връщаме слънце, супер. Още едно. Имаме за още един мангал. О май гад, зомбитата идват с коли, ще ми стане сега. О, дерейте. Просто борба. Те зомбитата, ако не се лъжа, умират от 6 пъти. На третия път им пада ръката, а на шестия пада главата. Тихо е, мангал. О, имаме стрелки, идем. Final Wave. Майко, треснаха ма. Майя и две зомбита на кръст, дами господа. Право казвам, ако не сте ги видяли, ето ги стъпи две зомбита на кръст, което даже едното ми чупушна букета. Не спечеляхме слънчогледа. The new... Така. You got the new pump. Nelson Анки. Ще ми не може да норен лой тогава. Таблет. Супер. О, е митер. Така. Там го туркам. Целско растение, дай ми едно слънце. Защо го сложих там? Приемам го. О май гад. Хубаво ще го приемем, тъй ще седим. Сигурно не муси. Мазах на едно хубаво, не сега няма го казвам. Та по зомби нати един причтор. Или там ко беше забравях. Супер разфин. Слънце. Е още едно. И ти ми дай още едно. Циганско расти. Майко, стреснаха матиля. Малко ще вържим. Така е първо. Изтървах няколко слънца, видях ги. Сега се справям доста добре. Слагам по още един ред. Два пичта на кръст. По средата за наказание един сам. Така не взема да му убият. Слагам това също. Финалния уев, дами и господа. Кой знае? Извинявам се. Сигурно ще са 5 зомбита на кръст. Не по-малко. Там някъде ще са. Нека ми то съзнанието. Мангала. Майко! Кой казва да назва 5 зомбита на кръст? Добре, взехме ново растение. Черешката. Бусъм. Зомби. После да занимавам. Сега женява се. Мама няма да ми тече много.
май меню, не, ще имам нещо. Ето вижте, тук Иван и Тодор без да искам записах, да му е приятел. Така, аз бях Водака БГ, благодаря, че ме гледахте, абонирайте се и чао!